след първата ни среща разбрах колко земен човек е и не е като стереотипа, който сме свикнали да виждаме. Госпожице Костадинова, искрено ли е вашето желание да сключите граждански брак с господин Атанасов? Да. Тоши, с този пръстен взимам теб за свой законен съпруг и обещавам да те обичам до края на живота си. По силата дадена му от закона ви обявявам за съпруг и съпруга.